Нака? Да. Атанасе, би ли ми върнал, моля те, телбода? Аз току-що ви го дадох, колежки. Няма го. Как? Оставя го точно пред вас. Пред мен няма нищо. Искам да ми върнеш розовия телбот. Остави го точно пред вас, колежки. Даже му сложихте отчета. Не си дал никакъв телбот. Всеки път вземеш нещо от моето бюро и не ми го връщаш. Много да се моля. Колежки, огледайте се добре. Точно Добре пред съм вас се го огледала, оставя. всичко видях. Моля се, не ми обясняй нищо повече. Та-дам! Много смешно. Та-дам!